И здравейте, аз съм вашия психолог Фрикръл за Колезич. И в този клип имам да ви кажа така доста информация. Първо искам да започна с последния ми клип, именно истината за Giant Wolf, плюс негови снимки и на аверчето му. Значи, защото хора ме питаха къде е този клип, клипа е изтрит, не от мене. Сега ще дам причина. Клипа е изтрит, защото в него имаше няколко рекламки на Солети Хрус, на Чил Чипс. И именно заради тези рекламки, там имаше още някоя друга, именно заради тези рекламки клипа е изтрит. Но в крайна сметка аз съм доволен, тъй като 1400 гледания за моите абонати, това е страшно много. Другото, което имаше страшно много подкрепа. Аз помня вота точно минус при регистрира 157,7, което е, както казах, много за мен. Знака ми беше написал там коментар, че където съм показал снимките на Giant, на неговото приятелче, публично, щял съм да бъда глобен от там някакъв национален фронт за спасение на България или какви били. Което за мен са масти простоти, защото как казаха влогарите, които говорят за Джастин Бобър, за Бейонсе, за Мадона, такива по-известни личности и показват техни снимки. Не мисля, че са тръгнали да ги глобяват, да ги арестуват, защото както и да е. Прехвърлям се вече към същество. Така, днес е малко по-специална дата за мене. 6 юни. На 6 юни при 2 години аз започнах да снимам. Видях си там първия клип в V-Box, страшно много се смях, гледах такова, притеснявам се, говоря като насран, защото на 5 минути по една дума. Както да правя 2 години, откакто съм започнал да снимам и изчаках тази дата, за да мога да направя този клип. И нека да си префърля към каналчето вече, не това. Така. От предишния клип, именно за Giant, как споменах подкрепата, когато снимах него клип бях на 495, в момента съм на 580. Значи съм дигнал от него 85 абоната, което за мен, както казах, е много. Благодаря за подкрепата, само че аз съм до тука. Аз съм сега, че искате причини и аз ще се обоснова. Значи първо, както знаете, така да се каже, дойде лятото, макар че за мен не е дошло, докато не свърши училището. Аз съм на този принцип. В смисъл, вече е хубаво времето, а мен не ми се кисне у нас пред компютъра и още по-малко да снимам клипове. Имах и планове миналото лято, които не се реализираха и мисля започвам да ги осъществявам в началото на това. Другото, което малко ще пообиколя България, да видя стари приятелчета, роднини и така нататък. Естествено задава се следващия въпрос, защото тогава не продължиш да снимаш след лятото. Причината е защото няма смисъл да почвам да спирам, абсолютно никакъв смисъл няма в това. Другото, което е геймплей не е нещо, с което вече искам да се занимавам. Няма го този хъс, нали, с който, нали, няма го хъса да снимам. В този канал се опитах да снимам на нещо по-различно от Майнкрафт, защото бях с идеята, че Майнкрафт ви е омръзнал, тъй като има още доста канали, където може да се гледа тази игра, нали, на български говоря за чуждите канали, сървайвали, различни модове и така нататък. И бях с идеята, че ви е омръзнал и се опитах тук да снимам нещо по-различно, за да му е да ви е интересно. Но явно ерата Майнкрафт си продължава. Така качи един клип на формулите, няма гледане. Аз това не мога да си обясня, че в момента има нови игри с реална графика. Те не се гледат, но могат да се гледат някакви квадратчета. Значи аз това нещо не мога да си го обясня. Нямам нищо против играта, просто за тези години мене ми е писнала и както и как бях с идеята, нали, че и на вас ви е писнала.
но явно не е така. Аз не мога да вляза в Майнкрафт да снимам назор, само защото знам, че клипа ми ще направи гледане. Не, при мен няма такива работи. Идеята е, когато аз снимам клипа, да се забавлявам, не да снимам назор. При мен не стоят така нещата. И в момента усещам, че нещо изпускам да ви кажа, но в момента не мога да се сета. Преминавам към следващата тема, тъй като най-често задавания ми въпрос е как за тези клипове, така колко са 12 клипа, мисля, че са толкова, или 11 или 12 ги служете, 12 клипа. Аз направих 580 сабскрайбера, да ги закръглим 600. С помощта и реклами на няколко човека, аз съм ги сложил тук отстрани, за да ги спомена и да им благодаря за този буст. Започвам с Naro MC, Zayucast, Demortal, Awaked, Dalanted Gamer и Nikile. От тук надолу са хора, които аз мятам, че в тях има потенциал, има какво да покажат. С Uinar BG скоро решихме се рекламираме. Букинга той също е справа с него, но си рекламирам просто защото се имаме. Искам да кажа една новина също за майнкрафтерите, то за Nikile. Ми спомена, че скоро, след 2 седмици, така го слушайте, ще отваря PvP сервер, но тъй като все още той не е готов, ми помогна да му направи реклама, освен да ви кажа да се абонирате за него, защото ако имате желание, мисълта ми е, че когато е готов сервер, той най-вероятно ще направи ревю и ще разберете кога е отворен и кога може да влезете, или ще даде преди това някаква информация. Това е което мога да направя за момента за сървъра. Другото, което е тук един друг печага, може и да сте го виждали. Значи изгледах няколко негови клипа. Хареса ми, виждам, че просто няма лиготи, сериозен си е в геймплея, но не прави особено гледане, затова искам да му помогна да си разви каналчето. С това, ако може да му помогнете така малко да вкара един прогрес, ще е много добре, тъй като той наистина има какво да покаже. Друго и последната информацийка. Направих си Facebook именно за хората, които искат да ме добавят, да поддържаме някаква връзка, някаква комуникация, защото в Skype колко често ще влизам малко, защото в Skype усещам, че няма да влизам много често, така че ако имате нещо да питате, ако искате нещо да поддържаме контакт, и както казах сега, лятото ми се да обиколя там няколко града и мога да направя първо едно съобщение тук във Facebook, през кои градове ще мина, на кои дати, ако има някой случайно от тези градове, никакви проблеми може да се видим. Пък ако някой от Бургас гледа този клип, аз приносвам съм от Бургас, нека да пише. Значи приносвам мога да си дам личния скайп, но там много мразя да ми пускат линкове, първо видя някакво съобщение, дека сега тук някой писа, по едно време цъкам, ми заде един масен линк и такива направо блок. Сега в скайпа да, разбирам, хубаво, там може, но в личния мразя такива работи, но ако сте човек, който има какво да пита, нека ми пише на лично в YouTube или в Facebook, той се знае, нека да ми пише на лично, ще му дам личния, само да няма спам. Спам не знам дали е точно, но известяване на клипове, може би е точната. Тъй като много хора от последния клип ми казаха, че аз се крия или нещо такова, именно затова направих този Facebook. Ще прикача тук мои снимки, за да видите как изглеждам, защото някои казаха, че аз съм се крил, говоря за Giant Uni, пак аз съм се крил. Не, аз не се крия, аз не защо го правя. Ще кача някоя друга снимка, може би от личния скайп, ще го измисля.
Но мисля, че това е, което имам да ви кажа. Благодаря ви за подкрепата още един път. Благодаря ви за всичко това. Мен е наясно, че ако продължа да снимам, може би след още 20 клипа ще направя 1000 абоната, което за мен е много. Аз, когато започна този канал, никога не съм си мислил, че за напред ще си мисля, нали, за 1000 абоната, но виждам, че имам реалните шансове, но просто като нямам вече интерес към гейминга, няма как да стане, няма как да снимам назор. Това е, което мога да направя. Благодаря и за всичко, благодаря и за подкрепата, благодаря, че сте гледали клиповете ми. Както казах, аз съм тук. Ако някой иска да поддържаме някакви контакти, казах, ако иска личен, пише налично в YouTube, Facebook. Всичко съм обяснил. Мисля, че усещам, че нещо изпускам, но като не ми идва сега в момента, като ми се пръка главата, няма как да мисля тук 15 минути. Добре хора, мисля, че това беше последно. Да ви пожелая живи, здрави, успех в живота и в завършването и умната. Айде!